Добре дошли в новия клип, където днес ще ви покажа въдица за Дунава на Сом. Риболов на Сом, извинявам се. Много е добра. Ела да ви покажа сега. Ето я макарата. Макарата, въдицата, 100% карбон. Всичко е едно голямо бижу. Ще започна да ви обяснявам от макарата. После ще тесна въдицата. След това ще ядете в това. Сега ще го взема и чакайте, хора. Да вземем това. Да е поле. Въпреки че той е до това, но за фил. Видим дали се щупи. Почти. С това ще. Това го оставяме там. О, как влезна. И ще закачиме едва знаме, което само ще трябва да го стигна. Хора, това е контент всичкото. Ето го знам. Ето го, хора, знам, ето го слагаме и почвам да ви обяснявам. Тук няма да стана. Тук дали е много ниско, много е ниско. Няма да стане. Хора, леле. Няма да стане. Няма да го слагаме. Ще остане ето така. Най-добре. И нека да започнем към началото на видеото. Ето е макарата. SK9000. S-Go. Ето това. Ето, тук малко е изгорено от слънцето и няма парче, но това не е пречи. Сега ще ви покажа. Има бая аванс, така че няма да си изгубите шпулата. Не шпулата, ами да, шпулата. Ще малко ще. Ето я. Ето го гира, работите. 6BB Bearing System. Ето това е макарата. Макарата е много добра, с много хубаво влакно, което е много трудно, само пак ви казвам, много е трудно това да го скъсате с зъби, така че ако ходите на риболов с такава макара и с такива влакна, винаги си взимайте ножички. Аз имам и кохер. Трябва да си взема още едно за всяко по-отделно, но не пречи. Ще го вземем после. И това макарата, започваме към въдицата. Най-важната част. Това е... Опа, сега да покажа първо това. Това ви е 100% карбон въдица. 3 метри 60 от 3 парчета е. Ето я. Diamond, защото е бижу, голямо бижу даже. Тук мога да видите другите части, които видяхте в началото. И сега започваме да я... Това малко не е като хора сложено. Извиня. Камера на мен ни отзад е Симеон Лачев, ще го видите на края на видеото. Би трябвало да сте го виждали от други клипове. Това е много хубава макара и въдица. Тук си го затягате, вие си знаете. Затягате си го. Много хубаво, винаги. Малко скърта, защото заради това.
и е вързано. Сега си хора, ето го. Малко панаха такова. Нищо. Сега започваме като слагаме влакното през водачите. Всичко през водачите. Сега махаме, вадиме от тук. Да. И сега хора просто минаваме през всички водачи. Минаваме през всички водачи, да? И е време да вържеме шишето. Ето хора. Сега ще ви покажа възлите, които ще ползвам. Като си направите такова ушенце, си ги фанете така, почвате да навъртате. Е така ще въртате. Това си е навързано и сега минава това през еле. И това си го стягате. И отгоре ще направя няколко възела, като другите възли са просто няколко пъти да мина ето така. И може и да си го навиете няколко пъти. Аз го правя, защото това не е възел, който се ползва, просто е за сега, за да е нещо по-здравичко. Ето го. Стане го на земята и елате, ето тук вие да гледате сеир. Сега проша на вина. Ето това е хора, много здрава яйца. Не знам акцията, защото не пише, ама не знам защо не пише, това е проблем. Директно се усеща като истинска риба. Гледайте как все едно истинска риба засичате направо. Много е хубава яйцата, безкомпромисна е. Вдига си го. Аз не я вдигам много добре, защото съм с една ръка заминала. Но не пречи. Хора, мисля тук да приключва видео. Ще се видим в другия клип и хай!